Сериозен скандал се разрази в художествената гимнастика. Два дни след като ансамбъла се завърна със световна титла от Монпелие, Иляна Рава направи шокиращи разкрития за условията, при които е преминала подготовката във Франция. Тя обвини родната федерация в лицето на нейния президент Мария Гигова. Ансамбълът ни по художествена гимнастика бе избран за отбор на месец август след успеха на Световната купа, която се проведе в София. Призът за треньор логично отиде в ръцете на Иляна Раева. Хубавият повод, който събра родните грации и представителите на медиите, обаче завърши с грандиозен скандал. След връчването на наградите и дежурната размяна на благодарности, напрежението в залата за пресконференция ескалира. Бяхме поставени в най-унизителното положение, в което може да бъде поставен един национален отбор. Благодаря на всички от екипа ми, на всичките деца, които устискаха и устояха на тази гавра. Вие не може да се представите в какви стаи бяхме настанени. Муха и влага, стояли сме на отворени врати. Те не ядяха, те свалиха там по 2-3 кг. Бяхме настанени в общежитие за бедни и друго ще ви кажа. Не кажат момичета, там имаше проститутки. Срещнахме се с старши треньора на националния отбор Иляна Раева няколко часа по-късно. Все така огорчена, но видимо по-спокойна и не под влиянието на емоции, пред нашия екип тя разказа за ада, през който са преминали националките ни и каква е цената на световната титла. Огромна е цената. Всяка сутрин на този лагер сме ставали в 6:30. 6:30. 7:30 трябваше да тръгнем от хотела, от 8 часа бяха на тренировка, прибираха се вечер в 7, до 9 часа чакахме да ни се сервира в някое заведение, нали, за обществено хранене, и до към 12 часа им се правиха масажи на момичетата, защото това всеки ден естествено масажиста трябваше да ги възстановява, и на другия ден пак в 6:30, това беше 10 дена. Ей, това ни беше последният етап от подготовката за олимпийски квоти. Страшно унижение. Казахте, че сте имали проблеми с някои от момичетата, които не са искали да се хранят. Да. Едната беше Михайла, която въобще не може. Тя е много капризна. По принцип, така, яде много малко храни. Това са ми наблюденията. Нея, Християна, просто ходех, значи няколко пъти отказваха да идват, аз хорах и ги взимах от стаите. Казах им, ако не го изядете, това няма да заеме квота. И те всичките, не, госпожо, викам, ако не го изядете това цялото, няма да заеме квот. И те си изядаха цялото ядене. Няма да ви кажам, че един час се бориха с чинията. Това беше единия път, в който им казах, и повече не посмях. Вече като отирахме в хотела за световното, имахме чувството, че сме в хотел Риц. И въпреки това аз пак казвам, защо мълчах, защо нищо не казах? Защото в крайна сметка работата беше в залата. Да, това е много важно, това е ужасно важно. Няма право никой да прави така. Но основното е в залата. Аз това им казвах. Спрете да мрънкате. Просто понякога ги манипулирах, за да не се подадат на това нещо. И казвам, спрете да мрънкате. Какво искате? Да спите в 6-звезден хотел или това? Важното е какво ми вършите в залата. И тренираха страхотно. Тренирахме, иначе не им дарах да мръднат от тренировките, въпреки това. Истината е, че в нито един момент така не се ядосах истински. Даже им казвах на колегите, викам, не мога дори да се ядосам истински, не мога да се ядосам на това безумие. Те ме познават, че аз съм така много емоционален човек, обаче не знаят, че когато съм притисната, мобилизирам цялата си същност. И сега се чувствам за хумор, бих могла да кажа, че може би бък всъщност това е в основата на успеха. Този ад, през който минахме, ни мобилизира до крайен предел. Казахте, че според вас това е опит да се саботира работата ви. Всичко ми минава през главата. Може да е от абсолютна некомпетентност, може да е от абсолютен непрофесионализъм, може да е случайно, но може и да се саботира работата, а може да е за икономии, което е може би пък най-вероятно. Нататък, как ще продължите да работите с федерацията? Ще има ли някакво ескалиране на напрежението или ще успеете да се разберете? Аз продължавам да си върша работата в залата, но няма да позволя на милиметър някой да си мисли, че може да прави нещо, което не трябва. Миналата година, от това, което ви разказах, от този управителен съвет, който искаха да няма световна купа, и аз казах, че си подам оставката, ако го направят това нещо, при положение, че министъра ми обеща и каза, Иляна, няма проблем, ще дадем парите. От тогава е един ад. Просто един ад. Успяхте ли да и се зарадвате на тази титла истински след всичките тези премени? Да.
явно всичкото това нещо, което ни мина през главите и като видях тоя ранг първи, че сме на първо място, може би просто се отприщи всичко и за първи път си позволих да плача по този начин, нали? Нито съм си мислила за камери, за просто душата ми се отвори, разбирате ли? Просто ми се отвори душата, сърцето. Не можех да повярвам, че сме световни шампиони, казвам ви го най-откровено. Има някакво възмездие, има... Когато работиш, когато правиш нещата както трябва да бъдат, много трудно, може би трябва да чакаш, трябва да имаш куража да чакаш, да търпиш и се получава.